Добър вечер, уважаеми зрители! Това е Стани Богат, шоуто, което прави хората богати. Но дали това ще се случи със следния участник, предстои да разберем. Как си, Чефо? Добър вечер, много ме е приятно да съм тук, за мен е чест, че съм в това предаване, надявам се да се справя. Готов ли си за игра? Готов съм. Супер, преминаваме към правилата на играта. 15 въпроса за 15 диаманта, да знаеш както винаги. Първа и единствена сигурна сума на 5 въпрос за 5 диаманта. 3 жокера, помощ от Google, като ще имаш на разположение 30 секунди, жокер 50 на 50, елиминираме 2 грешни отговора и трети жокер, разкриване на верния отговор. Започваме ли? Започваме. Твоята игра в Стани Богат, Чефо започна! Първи въпрос. Какво чака с нетърпение сърфистът на брега на океана? Приветливи русалки, просветление с више, големи вълни, колет от баба си. Нека да помислим. Маркирам отговор С, големи вълни. Маркираме отговор С, големи вълни. Да. Верен отговор. Продължаваме с въпрос номер 2. Кой от градовете е в област Добрич? Каспичан, Плиска, Каварна, Каолиново. Нека да помислим. Каспичан, Каварна е до морето. Така. Може ли да използвам жокер 50 на 50? Сигурен ли си? Мисля един отговор, но не знам дали е верен. Използваме жокер 50 на 50, нека компютъра да елиминира 2 грешни отговора. Оставяш с предполагаеми верни отговори Каварна и Плиска. Добре, който стане, залагам на отговор С. Маркираме отговор С, Каварна. Маркираме. Верен отговор. О, супер. Продължаваме към въпрос номер 3 за 3 диаманта. Според препоръките на МВР за безопасност на пътя, водачът на пътно превозно средство е длъжен да бъде внимателен и предпазлив към катаджиите, пешеходците, мантинелите, каруците с 2 коня. Това го гледах в предаването на вашия колега господин Михаил Билалов и залагам на отговор Б, пешеходците. Маркираме отговор В, пешеходците. Маркираме. Верен отговор. Продължаваме към въпрос номер 4. Защо конете носят подкови? Можеш да отговориш без да погледнеш отговора? За предпазване на копитата поради причината, че конете принципно като бягат не им е много удобно. Маркираме ли просто? Да. Верен отговор. Кой продукт представлява ивица свинско месо с тънък пласт сланина от специално отглеждани млади прасета? Море. Котлет, Значи, бекон, с дърма, пача. пачата е супа. Котлет и бекон остана. Бекон е много известно ястие. Котлетите са нещо като пажоли или кебабчета. Не кебабчета, такова кюфтета. И той остава само бекон, защото той се използва в много храни. И той наистина трябва да е тънко и така нататък. Маркираме. Да. Маркираме отговор Б, бекон. Верен отговор. Въпрос номер 6. Какво представлява траволаторът, който помага за по-бързо придвижване в летищата? Електрическа тротинетка, кабинков лифт, хоризонтален ескалатор, униформен разпоредител. Сега.
Какво представлява траволаторът, който помага за по-бързо придвижване в летищата? Електрическа тротинетка, кабинков лифт, хоризонтален ескалатор, униформен разпоредител. Смятам да отговоря с отговор С. Хоризонтален ескалатор. Маркираме отговор С. Да. Верен отговор. Вече преминаваме към по-пикантната част. Трите деца, на кого от спортистите са родени на една и съща дата, 8 април. Кристиано Роналдо, Антуан Гризман, Серена Уилямс, Роджер Федерер. Кристиано Роналдо има 4 деца, не са 3. Значи, 2 от децата му са родени на една и съща дата, беше 8 юни, които, да, те бяха близнаци, доколкото знам. Тоест, отписваме Кристиано Роналдо. Антуан Гризман. Тя ме отговор бе. Маркираме френският национал Антуан Гризман за предполагаем верен. Верен отговор. Продължаваме към въпрос номер 8. Ако окраските на животните бяха футболни екипи, от кой отбор щеше да е язовецът? Барселона, Манчестър Юнайтед, Байер Мюнхен или Ювентус? Маркираме отговор да е Ювентус. Маркираме Ювентус. Верен отговор. Преминаваме към въпрос номер 9. Национален отбор по футбол постави световен рекорд от 37 поредни мача без загуба. Италия, Бразилия, Германия или Испания? Германия много не е участвала с много печалби, така че не обмислям да я изключа. Добре. Италия е много силна държава. Смятам да отговоря с отговор Италия, защото другите просто не могат да я настигнат чак толкова. Маркираме ли? Да. Германия, както ти каза, последните години не се справя достатъчно добре. Бразилия по същия начин. За жалост. Верен отговор. Отговор А е верният отговор. Италия, честито. Преминаваме към въпрос номер 10. Кой футболен клуб, участник в Шампионска лига, носи името на фирма? Шериф, Аталанта, Аякс, Бешикташ? Аз мисля, че точно такива въпроси карат играчите да се замислят, че да отговорят това, на което са сигурни. Но аз обмислям и да рискувам да отговоря с отговор Шериф, поради причината, че съм гледал много хора, които отговарят на такива въпроси по такъв начин, че има доказателства, че е примерно Аякс, ама после се окаже, че е Шериф. Сега ще ми кажете ли дали съм получил 15 диаманта или се оставам с 5 диаманта? Бешикташ няма такава турска фирма. Аталанта по същия начин, Аякс по същия начин. Верен отговор Шериф. Какво не отминава според едноименната песен на Васил Найденов? Карантината, залоболът, скандалите вкъщи, болката отляво? Искате да ми кажеш това, че отговор, който е заглавия, той би трябвало да е... трябва да е името на песента? Да, следейки по въпроса. Мисля, че имаш такава песен болката отляво. Желая да отговоря с отговор Д, болката отляво. Маркираме ли отговор Д, болката отляво? Да. Маркираме? Да. Верен отговор. Въпрос номер 12. Кой метал е с най-ниска плътност? Мед, литий, алуминий, цинк? Кой метал
Мед, алуминий, личи и цинк. Добре. Ми много не ме бива в химата и желая да се използвам жилка разкрива на верния отговор. Значи отговарям с отговор и личи. Верен отговор! Продължаваме към фатален. Въпрос номер 13. Кого изяли аборигените в едноименната песен на Висоцки? Кук, Гек, Чук, Малкият мук. Значи, кого изяли аборигените в едноименната песен? Кук, Чук. Кук. Чук няма как да се изяде, така че отговарям с отговор Кук. И така. Отговора Кук. Рискуваш. Рискувам, да, рискувам. Много обичам, когато хората рискуват и отговарят с верният отговор. В коя от столиците слънцето изгрява най-рано? Анкара, Тбилис, Душанбе, Техеран. Залагано Душанбе, не мога Душанбе. Имаш два жокера, сигурен ли си, че искаш да Да, рискуваш? сигурен съм Душанбе е правилният отговор. Маркираме отговор С. Тръгваме към Минджема, да. Верен отговор. Финален 15 въпрос, дами и господа, Стани богат. Втори сезон. В коя страна се намират рекордните 54 обекта от културното наследство на ЮНЕСКО? Франция, Италия, Египет, Индия. Коя страна? Значи... ЮНЕСКО? Мисля да отговоря с отговор Б, Италия и да взема всичките диаманти. Тоест да разбирам, че няма да използваш единствено. Няма да използвам. Верен отговор Италия. Моето момче, браво бе, ти ги изкърти бе. 35 диаманта в твоя джобс идват в този момент в кеш или банк пъти.